И здравейте, YouTube на всички. Това е едно специално клипче, това е една кандидатурка за Darkcraft. Прибейте сервърчето. Това е много добро сервърче. И много искам да участвам в сервера, да играя в сервера. И това е моята кандидатура за сервера. Аз съм на 13 години, живея в град Плевен. Цялото име ми е Самир Велислав Козлов и да ме приемете. Да. Ще правя епизоди, в смисъл поредичка, поне ще се опитам да кажем все по-често в този сервер. И нека да започнем. Като за начало, тук така има една фермичка за овце, за прасета, общо за животни. Компютъра ми е малко слабичък, тъй че може да е лагва малко. Ето как изглежда тук. Така. След това има една ферма за кокошки. Ето и е нея. Тук малко кокошки има, не знам защо. Явно се е бъгнали. И тук така... Опа. Да, все още няма яйца. Това тук така съм стрил. Ето как изглежда тя. Тук това ми е конюшната. Ай. Нека да влезна. Ето и е нея. Конюшната, тя като най-обикновена конюшна, просто пода е от солсанд, стоунбрик, такова сено, нали, как се наричате се? Хейбал, нещо такова. Мостоун, коне. Ето на външен вид как изглежда. Тук така има една фермичка за шугаркейн, за жито, за моркови и за картофи. Фактически, ето как изглежда и тя. Така отгоре, като я погледнете. Тук така са картофите. Ето. Тук така са морковите. Тук така е шугаркейна. И тук така вече е житото. Надявам се да се ми направя както трябва или поне се ми направя добре. Ето как изглежда самата фермичка. И къщата. Ето, отпред. Отстрани. Ето тук. Как? Ето и отзаде. Ето тук. Ето и отдолу. Трябва да има опори, да се направят нещо да имитира опорите. Положила съм доста труд, това съм го правила само 3 дена, защото примерно излизам навънка, после се прибера, правя нещо, правя го. Като за начало, ето така, това е тераската. Не мога да видите. Това е тераската. Ето. Тук нещо като пейч си се опитал да направя. Ето пак. То не е като пейчици, ми като столчета. Не като столчета, ми диван. Хващате. Тук съм направил така, защото има отзаде Enchanting Room. И ето тук така стъклата. Като влезете, ето така, има нещо така като стълбички. Тук има бутони, това е хода, нали? Забравя съм да сложа върти, съжалявам. Много да взема някакви въртички. Много се извинявам за където съм забравил. Ето как изглежда тук така Enchanting Room-а. Enchant, такова, нали, тейбъл, букшелфове, накубални, Ender Chest, лак, нали, остана. Да, явно ладно. Не. Ето тук така са
на това мечове. Брилинг Сантро, тук се направят торчове, мечове, торчове, так. Брилинг Сантро с един чест тук за полушаните. Ето, тук така е водата, тук така един кактус съм направил, съм сложил. Така. Ще се стара, разбира се, в сървъра да го правя много по-хубаво, защото то... Да, ето. И често, който не е много особен. Ето и отзад как съм го направил. Отзад честовете. Съжалявам за лага, но просто... Ето как е отзад, зад често, ето как съм го направил. Така. Това ми е за кандидатурката. Да видим дали не съм показал нещо. Не. Ето пак да ви покажа кръшката от тук. Брилинг Сантро, Enchanting Room, Chest Room, това не е важното. Тук е тераска. Така. Дано да ме приемете. Дано да ме приемете. Сървъра, пак казвам, на 13 години съм. Ако възрастта е проблем, според мен дано да не е проблем, но да. Живея в град Плевен. Роден съм в град Плевен, фактически. И какво още? Да, дано да ме приемете. Надявам се да съм показал нещо, което ще ви накара да ме приемете, или поне така си мисля. Всичкото лично аз съм го строил. Много съжалявам за този лак, който видяхте до сега. Но с времето ще си купа и нов компютър и всичко. И ще се оправи това нещо. Ще снимам клипове в Darkcraft, ако ме приемете. И да, хора. Аз бях Майнкрафтърчето. Моля ви, приемете ме, защото искам просто да участвам в този сервер, да съм част от екипа на този сервер или част от сървъра. И да, аз бях Майнкрафтърчето и довиждане. Абонирайте за мен, харесайте клипа, разбира се, ако искате вие. И чао!